Бил Гейтс коментира конспиративните теории, свързани с пандемията и вакцинирането. Като, например, теорията, че фондацията му използва ваксините, за да бележат хората с микрочипове. Какво още ще ви разкажем след малко. Вижте и другите водещи теми днес. Тежка зимна обстановка в голяма част от страната, обилен снеговалеж и силен вятър сковаха Североизточна България. Ресторантьори протестираха пред Министерския съвет с искане да отворят месец по-рано, на 1 февруари. Дават се едни празни обещания и всеки път срока се променя. След 20 дни, след още 20 дни. Нови ковид ограничения след дни, шлемове и шалове вече не са вариант за предпазване на закрито. Днес можем да се возим в градския транспорт с шлем. То от 1 февруари единственото разрешено и задължително предпазно средство ще бъде маската. Изостри се спорът между Еврокомисията и AstraZeneca. Брюксел очаква фирмата да достави на време договорените за европейските държави количества. Вие сте с Централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, на 27 януари. Аз съм Даниил Михайлов. Тежка зимна обстановка и оранжев код за лошо време в 9 области днес. Обилен снеговалеж и силен вятър сковаха голяма част от страната. Най-сериозна е ситуацията в Североизточна България. Още по обяд институциите призоваха пътувайте насам-само в крайен случай. Блокирани са редица пътища, населени места останаха без ток. Близо 6 часа магистрала Тракия беше затворена между Бургас и Карнобат заради снегонавявания. Осложнена е пътната обстановка и по старопланинските проходи. Общините Суворово и Долни Чифлик обявиха частично бедствено положение. Подробности за обстановката в страната сега от нашите репортери Светлана Ганчева, Давид Сокнаров и Мирала Дончева. Към Североизточна България, първо, където има затворени пътища и селища без ток. Светлана Ганчева ще ни каже, има ли бедстващи хора. Здравей! Здравейте, ние сме на едно от неврологичните места, пътя за Кичево. Има сигнал, че 10 коли са блокирани по пътя за Любен Каравелово. Там е имало човек с диабет, който вече пътува към Варна. Останалите ще бъдат извозени от спасителните екипи. Буквално преди минути разбрахме, че друг подобен случай е вече разрешен в край село Яребична. Автобус с 40 работнички беше поднесъл по леда, блъснал се в дърво и жените бяха вътре в автобуса, който беше с счупено стъкло. Имаше опасност те да останат да нощуват в Яребична, където кмета вече се беше погрижил за това, но спасителните екипи са ги достигнали и в момента жените пътуват вече към Варна. Други сигнали за бедстващи хора на територията на областите Варна, Добрич и Шумен към момента няма. Има обаче много затворени пътища, изоставени коли покрай пътя и тирове, които чакат за да преминат. Както вие казахте, частично бедствено положение обявено в Долни Чифлик и Суворово, две от варненските общини. Друго, което можем да кажем, е, че призивът към всички да не се пътува. Очевидно не се спазва. Виждате и опашката, която чака зад мен, за да премине към Кичево. Да видим какво още можем да кажем за обстановката в Североизточна България. Много шофьори се оказаха блокирани от снега и преспите. Не всички бяха доволни от почистващите фирми. Ходих до Шумен, от Шумен до Варна няма проблеми. Пътувам за Яребична тук на 8 км. Пътя свършва тук. Всичко е в сняг, никой не чисти. Това е положението. Ние идваме от Варна и отивахме за Каменар, ама останахме тук и не можем да отидем до квартала, защото понеже живеем там. Ето го, вижте кое е положението. Духа вятър, силен много, хората стоят колите, от някои се отказват и се прибират надолу. От работа идвам, с работни дрехи не мога да се прибера през семейството, защото някой не си е свършил пак работа. Ами за 3 часа стана голем преспи, някой да мине да изчисти, снегорини има закъсали.
Във Варненска област са затворени пътищата Аксаковска панорама, Кичево Оброчище, Въглен Каменар, Варна Добрич и Вълчи дол Суворово, както и по-малки междуселищни пътища. И във Варна паднали клони и дървета блокираха движението по някои от основните булеварди. В Добричко са затворени основните пътища към съседните области и Румъния. Има сигнали за десетки закъсали автомобили. 40 машини на областното пътно управление работят в основните направления, но снегонавяванията обезсмислят дейността им. Всички от областта, които се нуждаят от спешна медицинска помощ, се извеждат до болницата в Добрич. Ние си говорим по станциите постоянно и казаха, че пътя е бил отворен. И затова тръгна. Тръгнахме, да. Тръгнахме да разтоварваме. Ама до тук и... Има обърнат камион на Изворско, който си е завъртял и няма ли възможност да го изтеглят в момента. Чакат специализирана техника. И тия закъсалите камиони чува нагоре, да. С БТР ще ги варят? Да, с БТР. Няма друга техника, която може да ги скара. Интензивен валеж и силен вятър усложниха обстановката и в Шуменска област. Противопожарен автомобил придружи до Шуменската болница кола с болен на хемодиализа. 10 души бяха евакуирани от закъсали коли между шуменските села Велино и Живково. Няколко тира, няколко часа стояха на пътя между селата Тимарево и Хитрино. Времето е лошо. Сняг, а под снега лед. Имаше автобус, за да не го притисне, той излетя там. Има лед и е невъзможно колата да се държи на пътя. От пътните служби призовават шофьорите да са изключително внимателни на пътя и да не пътуват, ако не е важно. Отиваме на юг. Част от автомагистрала Тракия беше затворена днес за около 6 часа. В критичния участък се намира Давид Сокнаров. Добър вечер. Добър вечер. Към този момент автомагистрала Тракия е отворена за движение. Аз се намирам в участъка между Бургас и Карнобат, който беше и най-проблемният днес. Участъкът остана затворен от 12 часа на обяд до 18 часа, тъй като пътната артерия е открита, няма много растения и при всеки по-голям сняг, придружен с силен вятър, тук се получават снегонавявания и към този момент от части на пътната настилка все още има сняг, въпреки постоянните почиствания от снегорините, но обезопасяването на трасето става изключително трудно, вижте още. Към 12 по-точно часа се увеличи много вятъра, достигна над 100 км в час, което почна да създава съответните големи снегонавявания. Поради факта, че снега, който е натрупан на полето от силния вятър, се вкарва на платното и се образува мъгла. Тази мъгла способства да няма видимост. Докато магистралата беше затворена, обходният маршрут беше през Петолъчката, където през целият ден трафикът беше изключително интензивен. Той продължава да е такъв заради обърнат тир, а снегонавяванията в района продължават, информират от АПИ. Иначе ситуацията в Бургаско се подобрява, няма бедстващи хора. Въпреки това 15 населени места в региона остават без електрозахранване. Мобилни екипи опитват да отстранят аварията, а от АПИ призовават шофьорите, които преминават през региона, да бъдат с повишено внимание. Давид Сокнаров за обстановката на магистрала Тракия и в Бургаско. Благодарим. Сега към Стара планина може ли да се преминава през прохода на Републиката и Шипка? Мирела Дончева е там. Здравей, Мирела. Има ли ограничения? Добър вечер. Аз се намирам в началото на прохода Хаимбоас от северната страна. Към този момент прохода е отворен за движение за всички превозни средства, а пътното платно е изчистено до асфалт. 18 машини и към този момент продължават да обработват пътната настилка. Въпреки че тук продължава да вали вече повече от денонощие, не се наложи и през изминалите часове проходът да бъде напълно затворен. Единствено в ранните часове на днешният ден за няколко часа се наложи да бъде забранено преминаването на тежкотоварни камиони без вериги през прохода, като това, както обичайно, изнерви шофьорите. Чуйте още. Очакваме с края на деня да почнат да спадат така рязко температурите, да се може би около минус 6-7 градуса в прохода на Република да достигнат. Превантивно сме подготвили 16 броя в момента са на терен, които обработват настилките в прохода на Републиката, но допълнително ще изкараме машини, които превантивно да подготвим за през нощта, така да кажем, направи една подложка за нощта да пътуват шофьорите с тежкотоварните и леките автомобили безпрепятствено през прохода на Републиката.
аз за да сложа вириги тук догоре, ще ги скъсам. Или виригите, или гумите ще дадат. Как румънците могат да чистят, ние не можем. Прохода Шипка също е отворен за движение при зимни условия. Пътното платно е почистено и опесъчено. 6 машини ще работят там през цялата нощ. Остава затворен за движение пътят Крън-Шипка. Там духа силен вятър, има образували се преспи, а видимостта в определени участъци е нулева. Обходният маршрут е през село Дунавци. Мирела Дончева от прохода на Републиката. Старопланинските проходи са отворени. И за един инцидент автобус, пътуващ от Истанбул за Букурещ, пропадна в канавка на пътя между Руса и Бяла. В него са пътували двама шофьори и трима пътници. Те не са пострадали, но се е наложило пожарникарите да счупят задното стъкло, за да ги извадят. Инцидентът е станал на почистена до асфалт пътна настилка. Предполага се, че шофьорът е заспал зад волана. Заради снеговалежа в Русенска област няма затворени пътища. Близо 30 населени места в Хасковска област са без ток. В някои от тях, като Динево и Брягово, нямаше и вода. Снежната покривка в региона е между 20 и 30 см. Всички пътища са проходими. Десетки са сигналите за паднали дървета и електрически стълбове. 80 машини почистват пътищата в областта. С още информация за обстановката в страната в студиото вече е Владимир Ковачев. Добър вечер, Влади. Добър вечер. Действително оправдаха се предупрежденията за осложнена обстановка. Ето и малко цифри. Най-дебела е снежната покривка и до момента в Разград – 27 см. В повечето райони около 20 см, на морския бряг едва 3-4 см. Но вятърът е много силен. Над 140 км в час в Сливен и от 60 до 90 км в час по Черноморието. Какво ли предстои? Причината за валежите – средиземноморски циклон. Той вече се изнася на север-северо-запад от Балканите и снеговалежите у нас ще отслабват. Но и през нощта ще остане все още много ветровито, особено по планинските проходи и в източна България. Подробности в прогнозата след малко. Благодарим ти, Влади. Владимир Ковачев с информация за времето у нас. Бъдете внимателни, ако ви се налага да пътувате. Другата водеща тема днес – протест на собственици и служители на заведения под прозорците на властта. Те настояват ресторантьорите да отворят от 1 февруари. Снощи здравният министър Костадин Ангелов издаде заповед, според която ресторантите ще започнат работа на 1 март. Нощните заведения пък се очаква да бъдат отворени в средата на март, при условие обаче, че епидемичната обстановка позволява. Ще отворят ли ресторантите в знак на протест на 1 февруари? Репортаж на Зоя Велинова. Под мотото «Марш към свободата» ресторантьори от различни градове се събраха на протеста, организиран от Асоциацията на заведенията и Сдружението на заведенията в България. Те настояват ресторантите да бъдат отворени на 1 февруари, а нощните заведения на 1 март. Смятат, че заведенията не са опасни и не са причина за разпространението на коронавируса. Настояват и да им бъдат изплатени всички помощи и компенсации, които им бяха обещани. Вчера здравният министър Костадин Ангелов се ангажира, че това ще стане до края на януари. Помощите така ли не съм получил от когато е започнала пандемията. Дават се едни празни обещания и всеки път срок се променя. След 20 дни, след още 20 дни. Нямам пари, нямам с какво да живея. Те обещаха много неща. Нищо не се случи обаче. По принцип трябва всички сме заедно. Няма нощни, няма дневни. В смисъл ресторанти, всички трябва да бъдат отворени. Все пак и там работят хора, там искат. Също изхранват семейства, плащат сметки. Защо да министерствата не затворят примерно за 3 месеца никой да не работи от тях? Да не взимат заплати, да не взимат нищо. Как се чувстват те? Ресторантьорите все още не са решили дали ще отворят масово от 1 февруари в знак на протест по примера на колегите си в Италия и Чехия. Мина днескашния протест, ще прецениме с оглед на резултатите от протеста, но най-вероятно и това ще се случи. От 1 февруари, ако не ни отворят, най-вероятно повечето колеги ще отворят сами. Протестиращите поискаха оставката на здравния министър, защото по думите им води война с тях.
Вълнение сред протестиращите предизвика видео с Валери Симеонов, в което според тях той им показва неприличен жест от прозореца на Народното събрание. От НФСБ съобщиха, че Симеонов наистина е бил на прозореца, но не е показал обиден жест. Те определиха видеото като фалшива новина и цитираха негови изказвания от преди дни, в които той се противопоставя на щаба и подкрепя отварянето на ресторантите. Заради мерките България има нисък брой заразени и настанени за интензивно лечение, коментира премиерът Бойко Борисов. Да не се търсят начини да избухне пандемията, призова той, по повод исканията на част от ресторантьорския бранш за по-ранно отваряне. Държавата е активирала около 3 милиарда лева в антикризисни мерки и добавки за пенсионерите. Подпомогнати са 37 000 работници, а 50 лева за пенсионерите може да продължат да се изплащат и през април, обясни социалният министър. Премиера заяви, че разбира ресторантьорски и хотелиерския бизнес, но само след дни още 500 000 ученици и учители ще влязат присъствено в училище, ще отворят фитнес и културните зали. Риска е огромен. И вие виждате, че България има най-добрите параметри, защото много майсторски по всяко един важен за пандемията момент, ние го предотвратявахме така, както в момента с бедствията и авариите. Борисов напомни на ресторантьорите и хотелиерите, че в Испания има вечерен час, а мерките се затягат в Нидерландия, Белгия, Германия, Франция и Гърция. Нашите показатели в момента по брой заразени, починали и съответно в интензивните структури е най-добър. И вместо да му се радваме, сега ще си търсиме начин, по който да избухне пак пандемията и да затвориме всичко, както в другите държави. Трябва ли да го направим? Логично ли е? Ето отпускаме, докато параметрите са тези. 2 милиарда лева са отпуснати в подкрепа на бизнеса, а с помощите за пенсионерите сумата набъва до 3 милиарда. От помощта за бизнеса се възползват най-вече ресторантьорите и хотелиерите. Ясно го обясних. Кой както иска, така да го разбере. Разбираме ги и тях, затова и социалното министерство и икономиката, толкова мерки за подкрепа. Огромни пари. Нека да кажат, кое правителство, кое бюджет са дадени толкова пари целево за хората, директно, само за възнаграждение. Изплатени са 10 милиона лева на 39 000 работници по мярката Запазиме, повечето от които са от ресторантьорския и хотелиерския бранш. 3 000 са получили отказ, обясни социалния министър. От 1 февруари започваме приема на документи за януари, когато вече компенсацията не е 24 лева, а е 75% от осигурителния доход на работниците и служителите. Реално към бизнеса са преведени 1 милиард и 400 милиона лева, обясни икономическия министър. Още 500 милиона лева са вход под договорени процедури. Има минимални забавяния, които са от обективна гледна точка, защото администрацията трябва да обработи хиляди заявления, хиляди банкови кодове, айбани. До момента с всички мерки държавата е подпомогнала 300 000 работни места в 50 000 компании. Интервенцията от страна на Министерството на икономиката към бизнеса към момента е в размер на 550 милиона лева, като има договорени още 440 милиона лева. Очакваме и 211 милиона лева по механизма REACT-EU. Мярката 60 на 40 ще остане в сила до септември, а схемата за безлихвени кредити към физически лица и фирми е с опция за удължаване от средата до есента на годината. Пред кметове на общини кабинет отпусни 5,7 милиона лева за справяне с последствията от бедствия, 600 000 лева за ремонт и строителство на детски градини, ясли и училища. И нови COVID ограничения здравният министър разпореди само с маска на закрито и в обществения транспорт от 1 февруари, без значение дали говорим за текстилна или медицинска маска. Това означава, че всички, които продължават да се пазят с шлемове, шалове и кърпи от началото на следващия месец, подлежат на санкции. Репортаж на Йоана Миланова и Алеша Шаламанов. Сега в градския транспорт ни призовават да носим маски. Или друго средство, покриващо носа и устата, в това число кърпа, шал и други. След броени дни обаче няма да имаме право на избор. И ако днес можем да се возим в градския транспорт с шлем, то от 1 февруари единственото разрешено и задължително предпазно средство ще бъде маската. При нововъзникващите мутации на коронавируса все пак трябва да се залага повече на маските. Но не трябва да има ограничения в избора на маска. В Института по микробиология на БАН са изследвали ефективността на различни видове маски. Текстилните маски имат действието горе-долу като на шаловете и кърпите, т.е. пропускат вирусни частици. Шлемовете са безсмислени, ако не са комбинирани с маска. Новата заповед не се посреща добре от хората, които в зимните месеци се предпазват с шал и от вируса, и от студа. Неприятно.
Неудобно ли? За шал ми е 100 пъти по-удобно, да. Зимата. Говорим за зимата. И топли, и пази, и всичко. В аптеките се търсят предимно маски за многократна употреба. Експерти обаче обясняват, че най-сигурни са тези, които носят лекарите в COVID-отделенията. Те обаче са по-скъпи и са за еднократно ползване. Има маски, които струват по 400 лева, има маски, които струват по 1 лев, но преди всичко нека пациенти да се информират за това продукта, който купуват, какъв е като качество, като сертификация. За момента у нас има достатъчно количество различни предпазни маски и в аптеките, и в складовете. Всъщност България не е единствената европейска държава, въвела регулация на маските. Изискванията за тях вече се промениха в Германия, където заради новия вариант на вируса текстилните маски бяха забранени. На закритите обществени места хората трябва да носят маски с висока защита от няколко конкретни типа. От понеделник в Австрия също е задължително носенето на определен вид маска в градския транспорт и магазините. Шалове и шлемове не се допускат. Държавата ще предоставя безплатни предпазни средства на хората, които не могат да си ги позволят. Франция за сега не е забранила маските от платно. Здравният министър препоръчва носенето на хирургическа маска на обществени места. А освен маските, ваксините са другото сериозно оръжие срещу COVID-19. Започна вакцинирането на настанените и работещите в домовете за възрастни хора в София. Има достатъчно предвидени ваксини, ако желаящите се увеличат. Заявиха днес от столичното РЗИ. Колко души ще се вакцинират? Въпрос към Милена Кирова. Добър вечер! 30% или 240 от настанените и работещите в домовете за възрастни хора в София са дали заявка, че искат ваксина срещу коронавируса. Днес в присъствието на столичния кмет Йорданка Фандъкова бяха поставени първите 30 дози. Като хората споделят, че са взели това решение на базата на информацията, която са получили от специалистите в домовете и след разговори с личните си лекари. А ще има ли ваксини и за частните домове, като този тук? Вижте. Лекар, медицинска сестра и линейка. Това е мобилният екип, който посещава домовете за възрастни. Първа спирка – Дом Надежда. От настанените 69, половината пожелаха да се вакцинират. Уляна е една от тях. Решението го взех сама, защото виждам, че този вирус наистина не може да си отиде от човечеството, ако не се вземат радикални мерки. Единствено, правилният път за сега, друг начин няма според мен, това е вакцинирането. Проверява се тяхното здравословно състояние. Бих казала, че по-голяма част действително подкрепя този разумен избор. Общо около 30% от домуващите в общинските домове са пожелали. Столичната община се грижи за 8 домове за възрастни хора. Валери Темелков има частен дом за възрастни. Още като се заговорило за ваксини, попитал РЗИ. Ще има ли и за тях? Отговори ли му? Такова вакциниране не е предвидено и то ще бъде май или април някъде в този диапазон. Валери писал и на Здравното министерство. И оттам му отговорили. Държавата не дели държавните и частните домове за възрастни хора и те трябва да бъдат включени естествено в втората фаза на вакцинирането. И от 20 човека имам 18 желаещи. Изграждат се списъци и графици, така че всички, които могат да бъдат имунизирани, които са пожелали, и от частните домове ще бъдат обхванати с имунизация. От РЗИ уверяват, че от следващата седмица може да започне и вакцинацията на учителите. Европейската комисия иска да направи договора с фармацевтичната компания AstraZeneca публичен. Спорът между Брюксел и компанията заради невъзможността да бъдат доставени обещаните количества ваксини са изостри. Най-напред беше съобщено, че разговори между двете страни днес няма да има. По-късно стана ясно, че преговорите все пак ще продължат тази вечер. На среща между представители на фармацевтичния гигант, Еврокомисията и държавите членки. Темата следи кореспондентът ни Десислава Постолова. В договора с Европейската комисия няма обвързваща клауза за задължителна доставка на определени количества ваксини за Евросъюза, а обещание да направим всичко по силите си, за да изпълним поръчките. Това казва днес в интервю за няколко европейски медии изпълнителният директор на AstraZeneca Паскал Сурио.
Според него Великобритания е подписала договор за доставка на ваксини по-рано от европейските държави и затова британците първи трябва да получат заявените количества. Еврокомисията обаче не е съгласна с тълкуването на Сурьо. Брюксел очаква фирмата да достави договорените за европейските държави количества на време. Позицията, че компанията не е задължена да достави ваксините, защото споразумението не я задължава, а изисква от нея да направи всичко по силите си, не е нито коректно, нито приемливо за нас. Ние подписахме рамково споразумение за продукт, който тогава не съществуваше и който все още не е одобрен. Подписахме го именно за това, за да сме сигурни, че компанията ще гарантира производството на ваксината предварително, за да могат доставките на определени количества да бъдат направени в деня, в който ваксината бъде одобрена. Еврокомисията смята, че невъзможността да се доставят количествата ваксини нарушава духа на договора. Брюксел също така не приема и логиката, че Великобритания първа трябва да получи ваксини, защото по-рано е подписала договор. Този принцип може и да важи за кварталните месарници, но не и в договори и в никакъв случай в нашия договор. В него няма клауза за преференциалност, нито се дава предимство на производствени мощности в Великобритания или Европейския съюз. Еврокомисията иска да направи споразумението с фирмата публично. Брюксел настоява, че има право да получи всички заявени дози, още повече, че е инвестирал 336 милиона евро предварително, именно за да гарантира доставките. Някои държави като Италия вече заплашиха, че ще заведат дела. От Еврокомисията обаче искат да се разберат с компанията извън съдебната зала, защото делата ще се проточат с месеци, а може и години, а ваксините са необходими за държавите в Евросъюза сега. Вицепрезидентът Илияна Йотова е с положителен тест за коронавирус. Тя е в добро общо състояние с леки симптоми. Тестът на държавния глава Румен Радев е отрицателен. Последният контакт между двамата е бил на 20 януари. Конспиративните теории, свързани с пандемията и вакцинирането, коментира основателят на Microsoft Бил Гейтс. Голяма част от тях са за самия него. В интервю за агенция Reuters той сподели изумлението си от мащаба им, а като техен катализатор вижда социалните медии. Човекът, известен със своята благотворителна дейност, оценява положително промените в Съединените щати и е оптимист за развитието на кризата с пандемията. Вижте още. В периоди на криза конспиративните теории, като например тези за chemtrails или следите от самолети в небето и вредата от 5G мрежите, процъфтяват. От началото на пандемията мишени на спекулации станаха основателят на Microsoft Бил Гейтс и инфекционист номер едно на Съединените щати, доктор Антони Фаучи. Никой не би предсказал, че аз и доктор Фаучи ще бъдем споменавани в злонамерени теории с това, че сме създали пандемията или се опитваме да се възползваме от нея. Много съм изненадан и се надявам това да отмине. В Америка и в Европа така наречените антимаскари и антиваксари твърдят също, че фондацията на Бил и Мелинда Гейтс използва ваксините, за да се бележат хората с микрочипове и да се установи контрол над света. Милиардерът, който остави бизнеса и се посвети на филантропията, изтъква ролята на социалните мрежи за прокарване на дезинформация и слухове. Наистина ли хората вярват в такива неща? Трябва да проучим това, да разберем как се променя поведението на хората и да го сведем до минимум или да разясним целите си. Преди време Доналд Тръмп препоръча третиране на вируса с дезинфектанти и обещаваше да уволни доктор Фаучи. Гейтс оценява промяната на курса при новия президент Джо Байден, който върна страната в Световната здравна организация и запази ценните хора от времето на Тръмп. Те ще се възползват от Франсис Колинс и доктор Фаучи, които са чудесни. Понякога те изглеждаха единствените здравомислещи хора в американското правителство. От позицията на човек, чиято фондация участва с над 1 милиард и 750 милиона долара в борбата с пандемията, Гейтс не се тревожи за бъдещето. Богатите страни ще излязат от пандемията, ако се вакцинират до 70-80% от населението. Оптимист съм, че богатия свят тази година до голяма степен ще се върне към нормалното положение. Ако помогнем на развиващите се страни да не бъдат източник на зараза, това ще е началото на края. Съединените щати вече участват в инициативата COVAX, която има за цел да осигури безплатно близо 2 милиарда дози ваксини за бедните страни до края на годината. И тема от Балканите, премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев обяви връщането на програмите за изучаване на сръбски език и култура в училищата на страната. Вече са одобрени учебните програми от 3 до 6 клас и предстои одобряването на тези от 7 до 9 клас, пише Заев в профила си във Фейсбук.
Той подчертава, че през 2007 година управляващата тогава ВМРО ДПМНЕ е премахнала възможността за изучаване на сръбски език като избираем предмет. Премиерът поздравява сърбите в страната по случай днешния празник на Свети Сава и съобщава, че се подготвя изграждането на сръбски културен център в Скопие. Москва и Вашингтон се договориха за продължаване с 5 години на договора за ядрено разоръжаване, който изтича на 5 февруари. Пробивът дойде след първи телефонен разговор между Джо Байден и Владимир Путин. На американската страна е поставила редица проблеми в двустранните отношения, включително руските хакерски удари, намесата на Москва в американските избори, руската агресия в Украина и отравянето на Алексей Навални. Кремъл определи разговора като делови и откровен. Мартин Гицов по темата. Президентът Байден даде да се разбере, че Съединените щати ще отстояват твърдо националните си интереси в отговор на руски действия срещу нас или нашите съюзници, обяви Белия дом. Сред темите е била и хакерската атака срещу компанията SolarWinds през декември. Според Вашингтон зад нея стои руското правителство. Пробивът във фирмата за управление на мрежи е позволил достъп до данни на Microsoft, Министерствата на вътрешната сигурност, отбраната и търговията. Поставила и въпроси като хакерската атака срещу компанията SolarWinds, съобщенията, че Русия обявява награди за главата на американски войници в Афганистан, намеса в изборите през 2020, отравянето на Навални и отношението към мирни протестиращи от страна на руските сили за сигурност. Джо Байден къса рязко с линията на Доналд Тръмп по отношение на руска намеса в американските избори, отбелязват наблюдатели. Предишният американски президент изразяваше съмнение по въпроса, но Вашингтон вече е категоричен. Белия дом продължава да вижда в газопровода Северен поток 2 лоша сделка. Въпреки разногласията, Джо Байден не търси конфронтация, а възможности за сътрудничество, където то е възможно, коментира BBC. Двете камари на руския парламент вече ратифицираха продължението на договора Нов старт. Пред форума в Давос президентът Путин го нарече стъпка в правилна посока, но предупреди. Повтарям, че ситуацията може да се развие непредвидимо и неуправляемо, ако разбира се не бъде направено нищо това да не се случи. Договорът ограничава ядрените заряди на всяка от страните до 1550, а носителите и тежките бомбардировачи до 800. Доналд Тръмп обвързваше продължението на договора с включване и на Китай. Няма условия да се говори за презареждане в отношенията между Москва и Вашингтон, заяви говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Той оспори дори самият термин на фона на разногласията, проличали при телефонния разговор. Сега за причините за спирането на третата линия на метрото. Неочаквано високи подземни води се оказаха причината за аварията. Това обявиха днес от столичния метрополитен. Кога ще бъде отстранен проблемът и станция Хаджи Димитър отново ще бъде пусната, все още не е ясно. Подробности от Гергана Гайдарова. Според предварителните проучвания, подпочвените води в района на станция Хаджи Димитър е възможно да се повишат до 14 метра от дъното на тунела. В резултат на проливните дъждове миналата седмица обаче, нивото на водите е достигнало 19 метра. Нивото на река Перловска се е повдигнало, цялата територия в района е била наводнена и буквално подземните води са били на нивото на терена. В участъка излизат и плаващи пясъци, които също не са засечени в предварителните проучвания. А те, както изискват нормативите, са правени през 50 метра. Но тая зона, за съжаление, около 10 метра, където се очертава тази леща от плаващ пясък, просто тя не е попаднала в тия 50 метра. В резултат хидроизолацията в участъка е притиснала подложния бетон и това е довело до повдигане на релсовия път. За да не се стига до тази ситуация отново, в момента ремонта се прави по нов проект, в който са предвидени подпочвени води на нивото на терена. За съжаление, работата върви бавно, защото трябва много да се внимава и на този етап не може да се даде някакъв конкретен срок за отстраняване на проблема. Според заключенията на експертите на столичната община, проучванията на базата на които е изградена третата линия на метрото са коректни. Настоящата ситуация пък е резултат от форс-мажорни обстоятелства. Разходите по ремонта ще бъдат за сметка на фирмата и изпълнител на проекта. Проблеми и над земята. Джип се заби в тераса на жилищен блок в квартал Дружба 1, като мина през зелени площи близо до детска площадка. За щастие пострадали няма. Шофьорът, оказа се, е употребил алкохол. Още от Елиана Димитрова.
Към обяд в тази тераса на блок 8 на ЖК Дружба 1 се забива джип. Ударът е усетен като земетресение. В апартамента са само децата на семейството. За щастие жертви няма, защото колата преминава през тревните площи на детската площадка край блока. Какво разказаха очевидците? Шофьорът на джипа закъсал с колата си на пътя. Хора се опитали да му помогнат, но в момента, в който джипът тръгнал, ударил кола в съседство и се забил в терасата, преминавайки през желязната ограда на градинката. Утре се усети като земетресение. Да. И поизплашихме се. Беше доста неадекватно. Най-вероятно беше пян, нали? Дали други субстанции имало, не знам, но беше пян със сигурност. В апартамента, в чиято тераса се врязал джипът, по обяд били само децата. Собственичката Иваничка Петкова е извикана спешно от работа. Колата наполовина беше влязла в балкона. Щетите, предполагам, за страховката на жилището, която имаме, ще покрие. Ако покрие. Той извини ли се? Не каза. Не се извини? Ами, бих казала не. Съм очаквала, че ще ми се случи. Джип в терасата. Да, джип в терасата. Шофьорът не могъл да даде смислено обяснение какво точно се е случило. Отведен е в полицията. Оказало се, че 52-годишният мъж има 2,51 промила алкохол в кръвта. Образувано е досъдебно производство. И екологичен казус сега. Опасни отпадъци край Пловдив откри наш екип. На незаконно сметище са изхвърлени голямо количество луминесцентни лампи, които съдържат живак. След нашия сигнал до институциите, полицията започва разследване. Солени глоби грозят собственика на терена. Още от Мариела Хубинова. Кашоните с луминесцентни лампи са изхвърлени върху друг битов и строителен отпадък, малко преди изхода на Пловдив в посока Пазарджик. Заради снега трудно открихме лампите днес. Не беше обаче така преди няколко часа, когато екипът ни се натъкна на това сметище. Сигнал за незаконното сметище, което е близо декар, е бил подаден в район Северен още през декември. Преписката е получена при нас за съставяне на акт на административно нарушение. Поканата вече е изпратена. От фирмата, собственик на терена, заявиха за БНТ, че все още не са уведомени от общината, но изразиха готовност да премахнат опасните материали от парцела. Заради битовия отпадък те ще платят глоба от 1400 до 4000 лева. За опасните луминесцентни лампи обаче санкцията стига до 50 000. В лампите се съдържа и живак, който е трудно летлив, но въпреки всичко, попадайки в почвата, той се движи и може много бързо да се отдалечи от източника си, който е формиран. Има вероятност да попадне в човешкия организъм и да повлияе на нервната система. Излезлите от употреба луминесцентни лампи трябва да се съхраняват в фабричната им опаковка в обособени за целта пунктове. В момента обаче единственото дружество у нас, което ги обезврежда, не работи. Фирмите са длъжни да си изключат договор с транспортни фирми за предаване на тези отпадъци и за последващо предаване за обезвреждане или за транспортиране извън рамките на България. Всичко това е свързано с допълнителни разходи. На килограм луминесцентни тръби трябва да се плаща средно по 4,50 лева, казват експерти в бранша. И изхвърлянето им на нерегламентирани сметища излиза в пъти по-евтино. И от незаконните сметища към незаконно отглеждане на животни. Близо 200 кучета и над 90 котки отглеждат мъж и жена в частен имот в Софийското село Априлово. Незаконният приют се казва Дом Динев, а организацията към него ежедневно събира средства и храна за животните. Стопаните на мястото опитали да го узаконят, но им било отказано, защото обектът не отговаря на изискванията за отглеждане на животни. Останалите организации за защита на животните от няколко месеца сигнализират, че в имота не спират да се събират животни, осиновените са единици. В тази постройка през ноември 2018 година Пенко и Даниела настаняват около 50 животни. Плащат символичен наем от 2 лева за терена. Недоволството на местните граждани от шума и миризмата обаче расте и те събират подписка. Общината е издала акт, че трябва да се премахне, издала е заповеди за премахването, тока е спран. Нямат разрешение, не са вписани в нито един регистър. Завзеха и другия парцел, който е съседния. Собственикът подаде жалба. Това дойдоха от МВР, съставиха и март и сега виждаме, че кучета са пак там. Кучетата, които виждаме настанени в двора на имота, изглеждат дружелюбни и в добро здраве.
Затова и хората от други организации за защита на животните питат защо Дом Динев не извършват осиновявания. Колко кучета са осиновени? Не мога да ви кажа като бройка, има ги във Фейсбук, последните... Две видях там. Не са две, 4-5. Да. И се е с дендъзи. 4-5 от 200. Искате ли да дойдете с нас до Елимпелин? Отиваме, за да ни покажат стационара, който строят с дарения. Вярват, че ще успеят да си узаконят и приюта. Трябва да имаме становище от общината. Становището от общината ще ни го издадат, когато направим промяна предназначението на имота. От семехранилище да стане за отглеждане на живот. В социалните мрежи десетки хора подкрепят дейността на Дом Динев и смятат, че са спасили много животни, затова и даряват. Зооактивисти обаче ги обвиняват, че печелят на гърба на животните. Защо хора в една кауза водят война помежду си и какво ще стане с животните, ако приюта затвори, не е ясно. Правната комисия в парламента прие на второ четене предложенията на управляващите за създаването на фигура на прокурор, който да разследва главния прокурор при сигнал за престъпление, извършено от обвинител номер 1. За разлика от първоначалния проект, сега от ГЕРБ предложиха отказът за образуване на разследване срещу главния прокурор да може да се обжалва пред съда. Също така кандидатура за поста ще могат да издигат не само членове на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. По повечето текстове от БСП се въздържаха, ДПС се обявиха против. Управляващите защитиха внесените между първо и второ четене предложения с мотива, че било нужно да се промени цялостната концепция за разследване на данни за евентуални престъпления, извършени от главния прокурор. Фигурата, която въвеждаме прокурор по разследването, е именно промяна, че тя трябва да разследва на кого да е извършено престъпление, освен от главния прокурор или от неговите заместници. От БСП контрираха, че ГЕРБ са стигнали до тези изводи заради външен натиск. Струва ми се, че вие сте стигнали до тези разсъждения, след като беше оповестена позицията на експерти от Съвета на Европа. Доколкото ми е известно поне на мен, такава нямаше изработена. Тя постъпи, разбира се, след насенето и разглеждането на законопроекта. На второ четене правната комисия прие прокурорът по разследването срещу главния прокурор да се избира от пленума на Висшия съдебен съвет с не по-малко от 15 гласа. Кандидатури за поста ще могат да издигат поне 6 от членовете на съвета. Освен това, кандидати ще могат да се самономинират. От ДПС се обявиха против предложенията. Всичко, което българският парламент тръгна да сътворява по акъла на един много известен със своя стаж и академични постижения български юрист Христо Иванов. Фиксацията ви към Христо Иванов в случая е напълно ненужна. Не само той е говорил за тези въпроси. ГЕРБ и БСП се обединиха в подкрепата на предложението отказа от образуване на разследване срещу главния прокурор да се проверява от съда. Този негов факт да подлежи на съдебен контрол. Предложенията влизат в пленарна зала на второ четене в петък. Пореден протест на правосъдие за всеки и тази сряда пред Съдебната палата протестиращите настояват за оставките на главния прокурор Иван Гешев и Висшия съдебен съвет, както и за радикална реформа в съдебната система. В Европейския парламент се проведе специална церемония по случай Международния ден за възпоменание на жертвите на Холокоста и 76-та годишнина от освобождаването на нацистския лагер на смъртта Аушвиц. В церемонията, която отчасти беше видеоконферентна, участваха европейски равини и представител на ромската общност. Имаше и музикални изпълнения на традиционни еврейски песни. Възпоменанието завърши с минута мълчание в памет на жертвите на Холокоста и молитвата, произнесена от главния равин на синагогата в Брюксел. По повод Холокоста, държавният глава Румен Радев написа във Фейсбук, че този ден ни задължава да си спомним за отнетите животи на милиони хора, сред които 6 милиона евреи. Трябва да помним тяхната загуба, защото ако заличим спомена, би означавало те да умрат отново, пише президентът. А премиерът Бойко Борисов написа: мрачното минало и писъците от концлагерите трябва да ни направят непоколебими, че антисемитизмът, расизмът и нетолерантността нямат място в нашия свят, казва той. Кирил Вълчев е новият генерален директор на Българската телеграфна агенция за следващите 5 години. Той беше избран с 105 гласа за и положи клетва в Народното събрание. Другият кандидат за поста беше Ивайло Данаилов. Кирил Вълчев е юрист и дългогодишен журналист, чийто професионален път започва в БТА. Той е правен консултант както на агенцията, така и на Дарик Радио. Една от идеите на Кирил Вълчев за развитието на БТА е информацията на агенцията да бъде безплатна. Според него БТА трябва да има повече кореспонденти в страната и чужбина.
Завършваме с любопитни кадри. В Париж продължава една необичайна седмица на модата без публика и почти безвезно присъствие. От Шанел обаче успяха да представят своята колекция пролет-лято по аристократичен и изискан начин. Както винаги, френската модна къща избра Гран Пале, а атмосферата напомняше повече на семейно събиране или сватба, отколкото на ревю. Сред малкото гости бяха актрисите Пенелопа Крус, Марион Котиар, Ванеса Паради и дъщеря и Лили Роуз Деп. Всички те са били музи на покойния творчески директор на Шанел Карл Лагерфелд. Наследничката му, Вирджиния Вияр, показа красива и стилна колекция, в която акцент са пастелните тонове и черното, а материите – органза и тюл. Финалът на ревюто беше запазен за красива булка, която пристигна на бял кон. Нов ръст на безработните през януари. Очаква ли ни втора вълна на безработица тази зима? В Бизнес БГ от 21 часа следват разговори за анализ на пазара на труда и срива на новите обяви за работа. HR експерти изчисляват, че реалната безработица у нас е достигнала почти 13%. Още е новини, четете на сайта и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.